Какво са синдикатите? Синдикатите само говорят и никога не действат. Грешка. Може и да не е видно за теб, но всеки синдикат неуморно преговаря с работодатели, за да постигне най-добрите възможни условия за работниците, така че да не се бориш сам за тях. Синдикатите използват своята колективна сила, за да договорят по-добро заплащане, здравни осигуровки, отпуск, болничен, просрочено работно време и още куп други. Всички права, които имаме, са постигнати чрез колективно действие. Нито едно не е даденост. Всички те са извоювани. Обърни се към твоя синдикат. Той ще ти предостави информация за твоите права и ще те подкрепи в това да организираш своите колеги. Заедно можем да променим нещата на работа.